И здравейте, пичове! Аз съм Кристиан Даков и днеска ще играем Brawl Stars. Да, днеска ще играем Brawl Stars. И естествено, ако ви харесат тези видеа, дайте лайк, абонирайте за канала и нека съберем 500 абоната за да играем Майнкрафт. Край напред го знам, че моите ще се пичове. Така, днеска ще играем Brawl Stars. Да, днеска ще играем. Така играта. Както ви обещах, спечелих този скин, който ви обещах, дето е този... Той не е скин, точно по-скоро герой. Ето, спечелих го. Тук малко съм апгрейдвал геройчета така. Когато имам време, апгрейдвам някои геройчета. Да. Айде сега ще играем на... Чакайте малко евенти. Има и Uno мод. Какъв е той Uno мод? Би го пробвал. Я да видим кой да пробваме първо. Айде футболния евент. Е така да поиграем. Така малко ще поиграем в футболния евент. Така. Добре. Сега да видим дали ще успеем да вкараме. Така, дай. О, не, ще ме убият. Не, бе, човек, не дай. Чакай. Ще се опитам сега да го... Така, дай. Добре. Сега се опитам да взема топката. Оле, той е много силен. Ще опитам да взема топката. Така. Значи... Дай, стреляй. О, не, убиха ме. Така. Сега се опитам. Все пак съм нук на тези игри, но ще се пробвам. Дай, не. Стига, бе. Сега ще пробвам да взема топката. Така, оле, чакай. Така. Взем... стига, бе. Така. О, не, ще вкарат. Загубихме. Така. Нищо. Айде да пробваме пак, може да ни се върже късмета този път. Така да пробваме. Така. Айде сега да убием това. Добре, взимаме топката. Само то. Не. Да не да ги успее. Така. Чакай. Дай. Добре. Спасявай. Не. Така. Те тук ни смазват направо. Така. Чакай, че топката е там. Уби го! Така. О, не, тя топката. Чакай да взема топката, Взимам я. Така. Какво става, бе? Каква е тая магия? Добре, бе. Чакай. Според вас, кой скин беше по-добър? Този женския герой или Windows? Да не компютъра. Я да видим, така. Дай. Какво става? Какви са тези вируси? Правят някакви пауъри, не знам какви са тези пауъри. Така, оле, стига, бе, убиха ме. Така. Не, те пак ще вкарат, спаси топката! Така, да се опитаме поне един гол да вкараме. Дай, да взема топката. Чакай да не вкарат. Така, взема топката. Така. Така. Но те се справят, аз докато стигна. Не! Давай! Стига, бе, човек. Така. Значи, дай, напръскай го! Днеска не ми е ден. Днеска просто не ми е ден. Така. Добре. Спечелихме малко точки от Battle Pass-а. Добре, я да видим какво се пада. Добре, я да видим. Това какво е?
Добре, това ще ми свърши работа да спечеля Франк. Де да го видя? Да, би го спечелил този, че много ме кефи. Така. Ами, добре, айде да пробвам Уно мода, да го видя какъв е. Или по-скоро евента, да го пробвам. Така. Да видим как се играе този Уно мод. Сигурно пак може би ще се изложа, ама да пробваме просто. Така. Карти слагаме. Може би е на късмет, предполагам. О, те се стрелят, бе. Нет, къде тя слагам тези карти? Така. О-о. Какво става, бе? Защо ги прави тези движения? О, това не ме изстреля. Стига, бе. Така. Дай. Добре. Взяме карти. Така, дай. Май червените имат повече от нас. Чакай, взема картата. Картата да се опитам за... Добре, да изхитря, да се опитам. Сега, дай. Що не ме изстреля, бе? Дай, че ме настигнат. Сложих карта. Добре, сложих карта. Ами, май сега сме 4 на 4. Добре. Чакай, има уноманяк. Охо, те имат повече от нас. Мале. Това е някой уно карта. Но може да ли... Не. Давайте. Стига, бе. Нищо, ще се пробвам пак да убия това. Добре. Пробвам пак. Добре. Сега. Така, чакаме. Вземаме по карти, сега ще опитам да отида там. Я да с моя да отидем. И да сложим карти. Може да успеем. Тук да се опитам с това. Успях този път. Добре. Айде, карта сложихме. Стига. Дай! Нищо. Добре, да сега имаме повече карти. Карти, давай, взимай картата. Та може да си крие в кастите. Леле. Така, отивам от другата страна. Ще се опитаме и натам да отида. Така, опитай се! Така, за сега се справяме. Има вероятност да победим. И за днеска една победа да имаме пак ще е добре. Така. Стига, бе. Давай нашия. Взимай карта. И аз взимам по една. Още една карта да сложа и ще ме уно. Дай. Уно да бъда, уно! Печелим. Пичове, ние печелим, добре. Поне за сега една победа имаме, така че да. Ето. Добре. Яем кой ни се пада. Добре. Тук малко купи да дигаме. Така, добре. Добре, пробвахме го. Дайте малко с друг евент да пробваме. Кой евент?
Добре, айде, той ще пробвам. На соло. Айде. Така да видим дали ще имам късмет. Така. Мисля, че този герой стреля по-близо нашия герой. А пък това, дето беше компютъра, дето той стреляше по-бързо. О-о, чакай. Да бягам. Че лошо ще стане. О-о. Те там да се оправят. Ще се опитам да изчакам да се унищожат, а пък аз после да ги довърша тези, които са останали. Така, тук ако няма някой. Добре, за сега няма никой. Добре, взимаме. Може би с това трябва от по-близо да ги целим. С нашия герой. Така. Така, добре, дай. Добре, ще взема това. Добре, повече демидж взимаме. За сега успяваме, за сега само. О-о. Така. Те там да се оправят. Така. О-о, не ме цели, дай. Добре. За сега избягваме. Не се заклещвай. Добре. Добре. Все още не сме направили кил. Воу! Damn. Така, добре, спечелихме нещичко. Добре, ще се пробваме късмета пак. Все пак съм нуб, но ще се пробвам. Така. Между другото, в коментарите може да напишете според вас кой е най-добрият герой, който да ми върши работа според вас. Може да ми напишете. Добре. О, той ще ме убие. Нищо, ще пробвам пак. Добре, дайте да пробваме някой друг евент. Айде да пробваме джем. Айде на джем. Да бъде. Така. Така, дали това път успеем? Така. Да видим колко джемове ще вземем. Така, взимам джемове. Опа! Взимам и другия джем, взимам го. Добре, направих един кил за сега. Така, ще се опитам да ги кемпя, които мога. О, те са двама. Нищо. Дай. Нищо, поне се опитвам. Така, дай. Ама те мисля, че много далече целят. А моя само от по-близо. Може би трябва съм от по-близо. Така. Добре, да се опитаме. Днеска май не ни върви, но ще се пробваме пак.
Между другото, що не пробваме малко ранкет? Ей тук малко ранкет ще пробваме. Така, ай малко ранкет. Да видим. Така. Добре. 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 Айде пробваме ранкет. Какво ще ни се падне? Добре, това ще играем. Добре. С кой герой ще играя? Май той може. Тук мисля, че е на рандом принцип. Ай, този ще избера. Така. Добре. Ами играем сега да видим. Така. Той откъде го има? Той е готин скин, много е готин, той има Uno скин. Така. Дай. Добре. Май тя си апгрейтвам героя повече. Така. Така я се скрия така. Добре, чакай. Така. Дай. Добре. За сега успяваме. Чакай да се опитам. Така. Добре. За сега. Добре. За сега се справяме. Така. Добре. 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 Дай. Нищо. Така. Добре. Така. Може и да победим. Така. Още малко му става. Победихме. Добре. Значи... Справихме се. Така. Направихме победа. Така. Така. Добре. Пичове, мисля за сега до тук да бъде това видео. И естествено, ако ви харесва това видео, дайте лайк, абонирайте се за канала. И мисля до тук да бъде. Да. Чао, обичам ви и до нови срещи. И чао от мен.